Ако нямаше коалиционно споразумение, нямаше да има правилник на групата. Във вторник ВМРО и НФСБ разрушиха коалицията. Това заяви народният представител от Атака Десислав Чуколов в студиото на Нова телевизия. Според Чуколов има сериозен проблем. ГЕРБ има коалиционно споразумение с коалиция Обединени патриоти, която според него вече не съществува. В това коалиционно споразумение, което за пореден път нарушиха тези две партии, там е записано, че ние сме равнопоставени. Както те са информирани, двете партии са информирали, че ще има такова заседание, ние не сме информирани. Няма да използвам тежки думи. Но тук не е до детронирането на Сидеров, както казвате. Тук е до детронирането на Атака, до изчезването на Атака. Защото сега са направили двама съпредседатели. Защо няма съпредседател от Атака? Аз съм бил секретар на парламентарната група. Защо сега няма секретар на парламентарната група, който да е от квотата на Атака? Пропуснали са, променяйки правилника за работа и организация на нашата парламентарна група, са пропуснали да променят текста, в който се казва, че отстраняването на председател на парламентарната група става по предложение на политическия съвет, където са тримата лидери. Сидеров, Каракачанов, Симеонов. Този текст се стои. Така че и това е нелегитимно. Един преврат не могат да направят като хората, а очакваме от тези хора и законопроекти да вкарват, и анализи да правят, и решение и декларация да приема Народното събрание по тяхно предложение. Нашето мнение на Атака е, че този мандат трябва да бъде завършен. Трябва да бъде завършен. Програмата, която сме подписали с партия ГЕРБ, трябва да бъде изпълнена. Защото там има много неща, които са полезни за България. Но как ще работи тази коалиция в такова положение? Е, това е въпросът, който се очаква.